Сега към водещите новини от политиката. 48 дни остават до битката за местната власт. Стават ясни финалните штрихи около основните битки и кандидати по места. ГЕРБ СДС съобщиха, че имената са ясни. Предстои изпълнителната комисия на партията да ги утвърди. Продължаваме промяната. Демократична България пък днес се регистрираха за първо участие на кметски избори. И така, битката за София е знакова. ГЕРБ СДС все още пазят в тайна кого ще изправят срещу кандидата на Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София, Васил Терзиев. Според слуховете, това може да бъде председателя на Столичния общински съвет, Георги Георгиев. Или дори самия председател на Народното събрание, Росен Желязков. Заговори се и за знаково лице на българската неврохирургия и номинация на ГЕРБ за премиер в 48-я парламент, професор Николай Габровски. Знаете, друга дясна кандидатура вече е ясна. Това е тази на Вили Лилков. Предстои Националния съвет на БСП да утвърди Ваня Григорова. А от партия Възраждане вече посочиха своята номинация Деян Николов. Кандидатът на Изправи се е Никола Вапцаров. Всичко за ключовите битки. Сега от Гергана Венкова. Гери, здравей! Здравейте! Източници на BTV разкриват, че ГЕРБ ще заложат на тези местни избори и на дългогодишните си градоначалници, дългогодишни знакови имена. Виждате, това са градоначалниците на Стара Загора, на Бургас, на Казанлък, на Враца и на Хасково. Интересното е, че от партията на Бойко Борисов ще застанат и зад дългогодишния кмет на град Монтана Златко Живков. Пред BTV от Продължаваме промяната Демократична България пък вече обявиха своите номинации за някои от градовете. Виждате, за Варна, за Благоевград, за Пловдив и за Русе. Това ще бъдат състезателите на вторите в парламента. От ясните до сега двама депутати ще участват в изборите. Единият е депутатът от Продължаваме промяната Демократична България, Искрен Арабаджиев. Той ще се бори за кметското място в Ловеч. Вторият депутат от формация Йордан Терзийски всъщност оформя и битката за Велико Търново, която вече ни е ясна. Там ГЕРБ СДС залагат отново на кмета Даниел Панов. На този фон, тук в Централната избирателна комисия, регистрациите за участието в местния вод на 29 октомври продължават. Въпреки че сред спряганите, председателят на Столичния общински съвет днес не разкри кой е кандидатът на ГЕРБ за наследник на Йорданка Фандъкова в София. Знаете, че има решение на изпълнителната комисия, което ще ви бъде съобщено от ръководството на партията. Битката за София обаче започна. Партньорите в Народното събрание са опоненти в Столичния парламент. Съветниците от Демократична България предупредиха, че може да не подкрепят проекта за бюджет на столицата. Кандидатът им обясни защо. След 4 мандата начело на София, кметът Фандъкова отново предлага бюджет. Още от същото. Мръзелив, без амбиция и без визия. Смятам, че е редно тези решения да останат за следващия общински съвет. Тоест да накажем София, защото след месец идват избори. Живота продължава и след изборите. Ако ми беше студент, щях да му пиша слаб 2 на изпит. Не знам кой му пише позициите с критиките за бюджета. Иначе и Продължаваме промяната и Демократична България се регистрираха за участие на изборите. Първо участие на коалицията в този формат на местна превара. С каква заявка влизате? Много съм щастлив, че всички заедно се явяваме на тези избори. И тук вече не става дума за коалиция. Става дума за общност. С тази общност ние заявяваме, че промяната продължава. Двете формации все още обсъждат имена за кметове. Няма спорове. Целта на коалицията ни е на местните избори градовете да могат да отворят нова страница. И Има такъв народ ще имат кандидат за София. Но ще кажат името му по-късно. Партията на Слави Трифонов също влизат за първи път в битката за местна власт. Така че от тази гледна точка сме освободени от всякакви очаквания. Нали? Да му мислят Продължаваме промяната, които са водеща политическа партия. Те трябва да печелят задължително кметове и общински съветници. На фона на политическите страсти Централната избирателна комисия обяви. Към момента организацията на изборите върви нормално, спокойно. Централната избирателна комисия взема своите решения в срок. Предстои ЦИК да определи и броя на машините за гласуване.
До момента 53 партии и 9 коалиции са заявили, че ще участват в изборите за местна власт в края на следващия месец. Регистрациите за участие, срокът за регистрациите изтича утре в 17 часа. От ГЕРБ СДС казаха, че ще се регистрират утре в 10 часа. Гергана Венкова за